той не ми игрушки, аз нямам. Моите не са завършени, виж. Да, да. И той я цока първо половин час на едното ухо, после половин час на другото. И такава след. Да. И вчера Марто ми спиш. Малкият нещо трупво ми се юди, вика по рамо. Какво иска? Вика, не иска да цока, дай му едно ухо. Добре. След малко пише, ухото ми е космато, не му харесва. Вика ми обраснило, какво се бавиш още? Не, ще се отбие, да се отбие. Да, той трябва да се отбие. И така е интересно. Гушка на днес. Не, ще цветнеш. Това трябва време. И ще видиш какво ще направи други менеджераци. Да, всички да са различни, по различен начин. И Симба го гледам, че има много интересно, защото Симба беше така, ние като е по-лежерно и Симба става лежерно. Ние да му се игра, обаче да не дорасне. И как стане и той един такъв. И сега малкият като дойде и той направо е в шок. Нещо толкова бързо да се види на къща. И малкият като спре да играе, Симба отива, той играе с играчки, които пък не е докосва.